Здравейте на всички днес. Аз тук съм поканила една прекрасна дама. Това е Теди. Теди, здравей. Здравей, Вики, Мерси за поканата. И аз много ти благодаря, че се съгласи и че прие моята покана. Аз искам на първо място да те помоля, може би, да се представяш така малко да ни споделиш за себе си, как, с какво се занимаваш. Уху. Казвам се Теди Амова, казвам се Теди Амова. А, занимавам се с интериорно декориране в момента, като за мен това е ново, сравнително ново поприще. Последните 10 плюс години съм се занимавала с онлайн реклама, с управление на социални мрежи, имала съм собствена контент-маркетинг агенция, когато в България всички ме питаха какво е това да разкажеш дигитална история, ама вие Google реклама ли продавате ми? Не. Нали, неща, нови концепции за България реално съм вкарвала на времето, след което 5 години създадах и управлявах креативен отдел в голяма американска компания. Реално съм работила с дизайнери, с монтажисти, с аниматори, с музикални продуценти също, защото това беше фокус на компанията. И в процеса просто осъзнах, че искам да работя с ръцете си. Мисля, че COVID много помогна за това <laughs> до някаква степен. И в момента се занимавам с интериорно декориране и развиване на собствения си бранд онлайн. А съвсем скоро ще изкарам и собствена линия от продукти за дома. Правя каменни маси и декорация от камък. Браво! Аз направо <laughs> да се възхищавам при положение, че си майка. Имаше толкова много интереси. Как успяваш всичко това да съчетаваш? Трудно и не искам хората да си мислят, че е лесно или че всичко е перфектно. Никога нищо не е перфектно. Има месеци, в които просто фокусирам върху едно нещо, след това сменям приоритет и фокусирам върху друго нещо, защото а, за мен е грешно да трябва да носиш прекалено много дини под мишниците си. И това води до така да наречения бърнаут. Аз самата съм прекарвала два или три такива, един които в болница и много мога да говоря по темата някой друг път, но мисълта ми е всичко е въпрос на баланс и да си дадеш сметка, че нищо не е на всяка цена. Намираш фокуса, който искаш да си дадеш в конкретен период от време, фокусираш се в това нещо, виждаш резултатите, анализираш, продължаваш към следващото. Това винаги е било моята стратегия в живота. Супер, звучи като една много страхотна стратегия. Всъщност, аз не съм споменала, ние с теб вече се познаваме, може би, от 8 години. Съвсем случайно така се засякахме И то на едно събитие, на което двете бяхме поканени като инфлуенсери. И точно заради това аз поканих теди тук днес, защото на мен ми се струва, че ти наистина имаш много, което можеш да споделиш. И освен, че този разговор днес може да бъде изключително полезен, той и ще е много вдохновяващ. Надявам се. Със сигурна, сигурна, да. Със сигурност не съм да. перфектна, но. А, Стара се. То никога не можеш да си перфектен. Винаги смятам, че е по-добре, както се казва, нали, да правиш, отколкото да не правиш. То в правенето ти постигаш. Все по-добри и по-добри резултати, обаче ти, ако, примерно, решаваш, айде, първо нали, ще изпипам нещата до край и след това ще ги започна, така не работи. Нали? Mm -hmm. По-добре, аз лично смятам, че човек трябва да действа и виждам, че ти това го правиш. Същност, може ли малко да ни разкажеш така в повече детайли за твоя опит, да кажем, да започнем от агенцията. Да, всъщност може би 2013-2014 се завърнах от България. Аз и по образование съм маркетолог, в американския имах тази специалност университет нали, в Благоевград, след това заминах за Англия след което продължих кариерата си там и като маркетолог в бързооборотната индустрия, т.е. аз бях част от uh, Cadbury, от uh, бранда тогава Craft Foods, сега е известен като Mondelez. Нали, говорим за Милка, Своге, нали, Якоб, всякакви такива брандове. И много бързо осъзнах, че не искам да се поставям в тази рамка да работя за един бранд. Затова взех кардиналното решение да се върна в България и да основа първата си консултантска фирма. Всъщност аз имах преди тази агенция, имах друга фирма, която се занимаваше с консултиране по маркетингови стратегии. На тогава стандартните бизнеси. Казвам тогава, защото дори Facebook като платформа за разказване на дигитални истории те първа набираше скорост в България и всичко беше, както се пошегувах по-рано, ама вие Google реклами ли продавате, с SEO ли се занимавате и самата концепция за дигитална история, да разкажеш, а не да натикаш продукта в лицето на някой, беше сравнително нова за България. Може би година след като се върнах, намерих един партньор от Холандия, който имаше същия поглед като мен и се обединихме сили, за да създадем, смятам, първата контент-маркетинг агенция в България. В най-големия си период ние имахме може би около 30 клиента на месечна абонаментна база, като те варираха от алкохолни брандове, ресторанти, НПО-та, какво ли не? А имали сме от IT бизнеса, защото те бяха от първите, които горе-долу се пробудиха на идеята за дигиталните истории в B2B сегмента, нали, не към крайните продукти и клиенти, чипсове, какво ли не. Мисля, <съпрост> просто друг живот имам чувство, че. И така, това го правих почти 5 години също така. След това, абсолютно си признавам, Бърнаут. Прекарах, защото тази индустрия, представи си да трябва да си инфлуенсър, само че за 30 бранда. На, на да, да, да база. това е супер изморително. Е много изморително. Ние бяхме 15 човека в крайна сметка. Нали? Не, бях, не го правях сама, но само по себе си много динамично и изморително. Бърнаут, тотален. Преориентирах, а даже смених града, в който живеех. А и след това просто тази фирма някакси сама ме намери. Тя установяваше корените си в Българията първа, въпреки че са известна фирма в Штатите, едно приложение за музика всъщност. Много готино там успях да съчетая страстта си. Музикали, музика, маркетинг някак си беше писано и имах честа да създам креативен отдел, на което на практика беше вътрешна агенция. Със всички неща, които ти разказах, окомплектовани, само че за този един бранд. И беше много интересно изживяване. В кариерата си съм. Обучила, може би, над 60 е специалиста, като става про социални мрежи, видеомонтаж. А, пак се връщам на темата за фокус. В момента съм намерила страст, която последната година развивам и виждам изключително много потенциал в това, което правя. А последната ти работа там с а, тази. См... Сму? Смил. Смил. Да, да смил, много е трудно компания. това. Е. <свят> <свят> да. А защо реши така да я напуснеш? Абсолютно откровенно казано, средата беше станала токсична, работната среда беше станала токсична. Аз, имайки опит с прегаряне, работно прегаряне, определено не исках да стигна отново до това. А, се усещах, че съм близо и просто взех. Беше много трудно решение. Аз го взех по-рано тази година. Беше много трудно решение за мен, защото оставям, оставям за себе си екип, който аз наистина изградих и наричах свое семейство. Радвам се, че още поддържам връзка с тях. Но също така аз. Миналата година, горе долу това време, се започна да се заражда идеята за моя собствена линия продукции. Паралелно тогава, още паралелно. докато работеше. абсолютно mm -hmm. да. Просто усещах вече, че страстта ми е някъде другаде и гори някъде другаде. Аз всъщност последните две години и половина строя и правя от нулата и дизайн и всичко в моя собствена къща, в която вече се нанесахме. Нищо не е готово на 100%. Никога сигурно няма да бъде, но това е окей. Okay. То е така, да. То винаги е така. И покрай това всъщност се зароди тази страст към интериорния дизайн, към декорирането. И всъщност покрай това се зароди идеята, хей, нали, аз 10 години съм го правил това за други брандове. Какво ще стане, ако го направя за бранда Теди Амова? И нали, как да го облека това в история, в дигиталната история. И всичко започна от споделяйки процеса на завършването на къщата ми в Инстаграм. Вау! Това звучи много яко. А беше ли ти така, защото аз знам, че много хора се притесняват от това да напуснат нещо сигурно. Нали, все пак, работа в една голяма компания, ти как се чувстваше в този момент? Нали? Кое ти помогна така да вземеш това много радикално решение и да не се страхуваш? При мен беше вече инстинкт за самосъхранение, ако трябва да съм честна. Не беше въпрос на а, кога и дали ще го направи, дали имам смелостта, беше въпрос на ти ако останеш тук, това е токсична среда и ти ще се побъркаш, чисто откровено. откровен. И честно казано, ако не бях стигнала до този момент, надали щях да направя тази крачка. Така че уважавам изцяло страховете на хората, когато си кажат, нали, о, то някой друг го е направил, аз не мога. Понякога можеш, понякога не можеш. И е въпрос да си анализираш, готов ли си психически, имаш ли опора около себе си, било то финансова, психическа, приятели, семейство. Това е много важно, когато стартираш нещо ново. Ако си заобиколен от хора, които повтор... постоянно ти казват а, това няма да стане, а, това сега защо си тръгнал да го правиш, ама ти знаеш и колко хора ще те обсъждат онлайн и така нататък, ще е много трудно да... Трябва ти, трябва ти някой, който да, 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 да ти е твоя най-добър фен. Просто нали? дори да говоря за фенове, онлайн хора, които не познаваш. Взимаш някой от обкръжението си, казваш му цялата си идея, и само ти трябва едно. А, да, естествено много яко направи го, за да те подпали и да тръгнеш. И аз имах късмета да имам такива хора, примерно, мъжа ми, с който сме от много години, той също от американския. Yeah. А, да, ние се запознахме покрай мюзикалите, всъщност. А, той беше моята опора. Семейството ми абсолютно никаква идея няма какво правя. Но майка ми си направи TikTok аккаунт заради мене. <laughs> така че, даже те се шегуват, че не знаят какво да обясняват на хората, като äм, питат, нали, сега с какво се занимавам. И аз им казах, ами и аз, защ, защото още го търся. И това е окей. Okay. Да. И ако мога да кажа, нали, едно нещо на хората, дайте си време. Това е процес. Няма да стане за един ден, сигурно няма да стане и за един месец. Въпросът е да знаете какво искате да направите и да тествате. Няма да сте перфектни от нулата и от началото. И това е абсолютно окей. Okay. Тествайте, публикувайте. Аз съм много фен на принципа спагети на стената. Той е един бизнес принцип стар от книгите, където се казва, окей, okay, буквално на принципа на сварените спагети. Залепеш го на стената и виж дали ще залепи или ще падне. Да. Честно казвам, в останите месеци това правя и аз. Много яко. Аз виждам в тебе, че ти нямаш проблем с идеи. Ти направо си като <laughs> бустер на идеи. И аз това го забелязах, още като се срещнахме миналия път а, на откриването. А, ти каза, че каквото и да видиш, където и да отидеш, ти веднага така, а, не знам ако мога така да се изразя, бълваш идеи. Примерно, е с това може да направим онова. С как? Откъде идва това? Може би от опита, може би. От... Ами опита със сигурност помага, но истината е, че в дигиталното съдържание всичко много се променя, тенденциите се променят, какво харесват хората се, се променя. И за мен е баланс между това, какво те кара да те да, да, да запали нещо, т.е. да кажеш, а, много ще си изкефя да направя такъв тип съдържание, комбинирано с има ли хора, които искат да го чуят, това, което искам да кажа. Да. Много често, според мен, може би. От мое лично наблюдение, не искам да обиждам някой, но инфлуенсерите в България или са твърде фокусирани върху едното, или върху другото и някак си на места баланса се губи. Аз следвам много различни акаунти, които не са, в, не са български акаунти, а аз самата искам да, да, да съм автентична пред камера. Това, което показвам и правя, никога не е перфектно и аз знам това и не искам да бъде и никога няма да съм велики експерт, който ще седне и ще каже нали, ти трябва да направиш тези 10 неща. Много е важно да не, да не забравяш автентичността на собствената си натура, когато създаваш съдържание онлайн и да мислиш наистина това съдържание има ли някой, който иска да го чуе в момента и направено ли е така, че да бъде в крак с тенденциите, които в момента са било то в TikTok, в Instagram. Просто е въпрос на баланс и много рисърч. Добре, а това с а, интериорен декор. Mm -hmm. Ти първо за себе се разбра, че теб това те интересува, когато започнахте да правите собствена къща. Обаче, как после разбра, че това ще бъде интересно и на аудиторията ти? Или ти просто реши така пробва, както ти сама каза с пагето, видя отклик на от аудитория и продължи. Напоследък, последните, може би, 2-3 години, забелязвам на световно ниво много различни акаунти, които изкачат точно с «Хей, нали, аз сега ще ти разкажа процеса от до на това как аз съм си направил нещо сам или пък на това как завършваме ето тази стая, ето такъв стил, сега ще блади съм стената с теб и така нататък». Аз не бях виждала такова съдържание в България. Най-просто казано. Нали, тръгнах да си правя проучването и си казах добре, защо няма такова съдържание в България? Защо не се е прави? И ми беше много интересно да видя дали аз мога да направя нещо, което хем да е автентично спрямо мен си и моя бранд, и хем да бъде интересно, защото просто хората не са го виждали. А, има нали, много инфлуенсъри, които са лайфстайл инфлуенсъри, които тук-таме вкарват част от декора си, но това е по-скоро около тях самите. Докато моето съдържание хайде да направим къща заедно и да видим какво ще стане като резултат. Това е много яко. И започвам вече да го правя и за клиенти, в интересна истина. Супер! Като резултат. А какви услуги предлагаш? Това, което в момента предлагам е интериорно декориране. Имам индивидуални консултации, т.е. може човек да влезе в Инстаграма ми, в ТикТока ми, да си букне индивидуална 45-минутна консултация с мен, ако има интериорен казус. Сега, тук искам да почертая. Има разлика между интериорно декориране и интериорен дизайн. Един интериорен дизайнер трябва да е полуархитект. Там имаш много техническо планиране, имаш нали, ЛВ и кака, така нататък. Това е образование, това е експертиза. Аз нямам претенции да имам тази експертиза. Аз съм човека, който влиза и нанася финалните штрихи уют, за да може да се почувстваш, че това, което си направил, наистина е твоя дом. Да. И много често прави и DIY, направи си сам проекти или пък показвам на хората как да си ги направят. И всъщност в момента имам Три различни декор проекта, където хора са дошли при мен и са казали: Хей, имам нужда от помощ, искаш ли да го направим заедно? И аз казах: Да. И съответно имам такъв тип услуга, където влизам като интериорен декоратор. Страхотно. Аз мисля, че тази сфера има голямо бъдеще, защото все повече и повече хора искат нали, да направят от домовете си мястото, на което да се чувстват по-добре. И примерно аз също се представям, да един архитект или дизайнер ще ти направи база, да, ти ще имаш мебели, ще имаш пердета, обаче всички тези вазички, статуетки, нали, различни неща, рамки, картини, това се е работа на декоратор по-скоро, а не на дизайнер. И аз мисля, че ти точно можеш там да запълнеш тази празнина в тази ниша като цяло в България. Като има един отделен бизнес, който в Штатите и други места е доста известен в България, мисля да го вкарам, ако успея, а, така наречения property staging, то дори няма, такава, няма такъв термин на български до такава степен. Тоест, да влезеш и да поставиш един дом от името на продавача, за да можеш да вдигнеш цената на купувача. Аз знам, че в Русия много често го правят и много добре. На мен даже много ми харесва да гледам такива видеа. И забелязах също, че в България не се я предлага. В момента съм в... в процес да успея да направя първия такъв дом Уау! и да го изкарам като изцяло отделен продукт за реал uh, estate агенции, агенции за недвижими имоти, за продавачи, които искат просто да вдигнат цената на един имот uh, и така. Да, по този начин е буквално win-win situation, да, защото хем ти правиш това, което на теб ти харесва, което на теб ти се отдава. Не само нали, декорация на един дом, т.е. буквално ти разширяваш спектър на твоите услуги, правики буквално същото нещо, но вече помагайки и на друга целева аудитория. Нали. Не на тези, които искат своя дом да обзаведат, а по-скоро на тези, които искат да направят нали, апартамента по-привлекателен за потенциален купувач, така да се кажем. А всъщност сега да се върнем към тебе лично, освен, че си експерт, освен, че си била като зад кадър, нали, помагала си на други брандове. Сега също така а, забелязвам, че си и инфуенсър. Да, защото така те канят на събития, получаваш вече пиар пратки. Можеш ли малко да споделиш всъщност? То едното, нали, излезе от другото. Ти започна да споделяш за дом, нали, за някакви други неща. А, успяваш ли всъщност точно като инфуенсър да печелиш, или все още може би не, но си на път. Въобще като цяло, как се чувстваш за това? Хм. А там е малко трудно още да се дефинирам, защото аз. Малко имам често, че не взимам нещата твърде на сериозно. Въпреки, че и дай и не. Аз като тръгнах, тръгнах с много ясна стратегия. Нали? Споменах ти, че проучих дали има такъв тип съдържание в България и как мога да правя стойностно съдържание, но първо изходих с Хей, на мен това ми е интересно да го снимам, и мисля, че е интересно на хората да го гледат. От там насетне, за сега това, което ми докарва а, каналите ми, които са сравнително малки все още, а, всъщност, за мен лично е впечатляващо. Защо? Защото в Инстаграм аз съм в момента на някъде около 4000, в ТикТок съм, може би там и там наблизо на 4000 вече. Това го правя активно по-малко от 3 месеца. Като се замислиш нали, това какво е като растеш, особено като човек, който е менажирал брандове в миналото, виждам потенциала и започвам наистина да го взимам много по-сериозно. И интересното е, че започнаха много брандове да ме забелязват. Аз, например, преди две седмици или колко три бях на събитие на Ikea. Нали, бранд менеджерката на Ikea нали, каза «Вау, това, което правиш, е. ти си пионер в това, което го прави. То просто няма. И изведнъж всички брандове, които се занимават с мебели, декорация, интериор, ако щеш и бои за стена, започнаха да обръщат внимание на това, което аз правя. Резултата от това за сега са наистина пиар-пратки, покани на събития, колаборации, които на мен са ми много интересни да правя те първо ще започнат да изкарвам пари от това, но целта ми всъщност е с тези акаунти да развия останалата част от бизнеса, която ти споменах. Проперти стейджинга, консултациите по интериорна декорация и лека по лека да видя какво ще се разрасне. Това отнема време, ми е мисълта. Хората не трябва да тръгват с очакването, че нали, всички са готови да им хвърлят парите си. Ти трябва да дадеш стойност. Да. И когато един бранд види, че даваш стойност, всъщност хората са много отворени за различен тип колаборации. Наистина. Да, важно на теб да ти е интересно. А другото нещо, което също така забелязах, освен че развиваш и Instagram, развиваш и TikTok. М -м -м -м. Защо го правиш? Сега ще ти изкажа една тайна, която а, много хора може да я демотивира, но мразят тикток от дъното на душата си. Но също така, това е love-hate relationship всъщност. И ще обясня какво имам предвид. Три години подред аз се борих с това да създам ТикТок. TikTok. Правила съм за, за брандове, в а, компанията Смил съответно имаше TikTok и сме правили съдържание за TikTok, колкото си искаш и то на глобално ниво. Но някак си до тази година за мен TikTok беше а, малко като дигитална помия. Нали, не искам да звучи твърде хейтърско, но това, което имам предвид е, че там аз лично не разбирах алгоритъма. И постоянно се шкувах, о, нали, аз съм твърде стара за тази мрежа, то сигурно от това, ха-ха-ха. Истината е, че те самите като алгоритъм тестваха много неща, докато се разраснат. И много хора се научиха, че ти можеш там да правиш горе долу каквото си искаш и общо взето е на принципа, нали, ще публикувам две-три видеа и на третото бам ще гръмне. И после пак така, две-три видеа, бам ще гръмне. Обаче, те си промениха алгоритмите тази година. И аз това го забелязвам и аз следвам между другото много профили, които са TikTok експерти, защото аз самата като маркетолог искам да се образовам. И това е между другото съвет. Ако искате да развивате съдържание в конкретна мрежа, намерете експертите в тази мрежа, които ви казват тенденциите. Дори а, Instagram, примерно, имат Instagram Creators аккаунт, okay. който аз следвам, където казват дори последните тенденции в алгоритъма и промени и така, за да, просто за да сте в крак. Точно. Това е. Но TikTok тази година, приоритизира така наречения сторителинг. И за мен вече това е стойност. Защото хората влизат там, за да видят нали, някой, който им е интересен като човек, някой, който има да каже нещо важно, нещо интересно, нещо смешно, а не някой, който просто е решил да си отвори камерата днес, гранул му е видеото и утре прави нещо съвсем различно. За това аз най сетне се примирих <laughs> и започнах да развивам съдържание в ТикТок по моя си автентичен начин и виждам резултатите. Но това е. Тикток за мен си, си е все още не го разбирам на 100%, но те самите промениха алгоритъма си, така че аз като бранд вече се припознавам повече с тази платформа. Много наистина е вдъхновяващо това, което правяш и ти просто наистина даже за тези буквално 20 минути разговор толкова неща сподели и декорации, и твой личен бранд, и сега и картини. Имаш ли още нещо, което така би искала да добавиш към всичкото това, което каза. Ако си тръгнал да се занимаваш с това онлайн, за мен има три неща, които трябва да спазиш сам за себе си. Работна етика, дали ще е с брандовете, с които работиш, или дори сам, самодисциплината да, да правиш това, което си решил да правиш. Постоянство, т.е. не очаквай нещото да се случи за два дена. Няма. Ще отнеме време, но е интересно, че с времето ще виждаш различните възможности, които се оформят около съдържанието, което правиш. И третото е фокус. Просто ако нещо конкретно в момента не ти дава стойност на тебе, не те кефи, стави го на страна, стави го за друг ден. Фокусирай се върху съдържанието, което в момента смяташ, че е правилното за теб и за бранда, който искаш да развиваш и мисли извън рамката на това да си, нали, инфлуенсър, който взима примерно пари за а, публикации. Това за мен е само част от формулата и различния бизнес, който може да развиеш чрез социални мрежи това е супер. Наистина, аз мисля, че много хора в последствие така, ще те благодарят за всичкото това, което сподели. Всъщност, аз исках да те попитам. А, знам, че си подготвила така една изненада. Както разбрахте, Теди е интериорен декоратор и ако я последвате в Instagram и в TikTok, може да получите абсолютно безплатно чек-лист с нейните топ 10 съвета как да декорирате вашия дом с финес. Там ще намерите най-различни съвети за цветове, текстури и смесове на видове мебели. Това са нейните профили. Последвайте я и пишете. Идвам от Вики като кодова дума и тя ще ви изпрати този чеклист абсолютно безплатно. Аз мисля, че това е страхотна възможност, който иска и който има нужда задължително трябва да се възползва. А и не само, аз смятам, че твоето съдържание наистина, освен че е полезно, е много креативно и интересно, дори просто да те следват е много вдохновяващо, защото могат да открият различни неща, както за декор, така и за интересни Airbnb-та по света. Аз много ти благодаря наистина за това, че беше тук наш гост днес. И се надявам, че и в бъдеще така ще имаме възможност отново да правим някакви готини неща. Аз съм сигурна, че имаме какво да направим още. И да. И аз ти благодаря за поканата. Беше много приятен разговор.